Може си сигурен, живот е филм, братле. Само че го фана от средата. Това момче е вмазан като сянка, преблинал като слонка на задна седалка на някаква гола и не знае, че е там. Само знае, че ще дай дармадам, бата пиян залял, наркоман в лоша компания. Колата спря излезе само там. Потен се едно е бил сауната. Обряза е на улична лампа като удавник. Изкраща в мрака светлика, сякаш му изгаряше катран в червата. Сам страда, беше обичан, вече от никого. Спря да личи себе си, изчезна в нищото. Последваха го неговите вери по чашка, тези, които цяла нощ бяха с него в колата. Съжалявам за него. Не знам дали съм ви казвал, ама най-обичам жлъч като разказва. Това ми е любимия жлъч на мене. И трябва да направим по-нататък нещо, да те разказваме и двамата. Ама има време. Добре, и ние може да разказваме. И ние може да разказваме. И ние може да разказваме за лудостта. И ние може да разказваме за лудостта. Познаваме лудостта. Да разкажем. Един бит на каша. Слушай това. Беше свито хлапе, слаб и недодяван. От малък свикна да бъде унижаван. Пияната му майка всяка вечер крещяла, че бил провалил живота и щом на света се появил. Сякаш бе негово престъпление, негото младежко прегрешение. Болката му става ежедневие. Рядко може да видиш ден, в който посинен. Навън не беше много по-различно. Смачканото его бързо стана очевидно. А децата могат да бъдат жестоки. Той свикна с коса на кръвта в фронталните локви. Гимназията мълчанието му бе принцип. Дори да знае отговор на изпит. Тихите му мисли го тегнаха към тресавище. Изблик на присмет в някой го ужасяваше. Толкова болка той събра, трупаше я в себе си там далеч от света. Мина в режима защитен. Когато си бездобен няма как да си отхвърлен. Аз някой го кажа, за мен, аз съм мен доказал за рапър, за самочувствие. Или на теб срамът и за те по устните. Турвите правят морални устои, запаганите ми обещават, че няма се повтори. Затова им давам ужасни рекорди, се както Чернобил и да отварят кучега, а на там им се ходи. Аз се разбирам 2015 година и раперите са известни всички, но не и това, че рапират. Бъди сигурен, винаги ще ми изгубена, защото някой от тия си правил върви напред или каквото там. Можем само да растем! От корена до короната, от корена до короната, от корена до короната, от корена до короната. Ръцете горе, може само да растем! От корена, корена, от корена. Вичуга, искам да скочете, скочете, скочете! Скочете, скочете, скочете! Скочете, скочете, скочете! Така ще бъде, да! Така ще бъде цяла вечер, готови ли сте? Питам, готови ли сте? Нямам какво да крия полета на живота ми, рапа е черна кутия. Касите ме обичат MC да чувстват ревност. Моя бит е моята крепост. От него гледам лесно, ти си поколена местност. Играеш в Ортино сериал, рап за няколко песос. Класирате минимум топ 3, на другите две места само приятели. Слушам КРС, райм се разстопявам полуси. Аз съм хип-хоп с идея и възможности. Затова намирам своя публика. Ела на лайфа, пеят всяка. Създавам музика в условия, баба ми пълна клубове, но живея с майка ми и баба ми. Вярвай ми, време не пилея, тефтера ми дебел като на Джойс Одисея. Фатално ръцете горе за Биги и там, там. Ръцете горе всички живи. Ръцете горе за Биги там, там. Ръцете горе всички живи. Не дайте да стоите момчета. Загледах се в хладния си дуб, огромна дупка в главата, много кръв и следи от барут.
шибана ситуация, нямам място за хумор, но явно някой се е погрижил да ми пръсне главата от... Допуснал съм го близо, значи някой, който познавам, но кой би имал мотив от мен да се отървава? Кой е толкова безкруполен, че да ме изпрати завинаги в брака? Знам един човек, бил е кой? След като Шарнокюр се разпадна, заплахата е висяла над главата ми като братва. Трябваше да го предвидя, той е способен на всичко. Рано или късно щеше да се стигне до това положение трагично. За всички долни интриги, хората около кръто, за всички изписани листи и всичко по нас изплюто. Трябваше да му върна тези пари и тези няколко грама. Сега съм мъртъв и от всичко това тук полза няма. Но за Бога, преживели сме толкова много. И не говоря за музиката, имената или шибаното лого. Познаваме яростта си, но и толките и сълзите. От 7-8 годишни блок до блок са ни събите. Не може да е Нино, не може да е. Не би го направил никога, твърде много сме преживяли. По-скоро някой импулсивен.